Поздрав од Марија за нејните родители Стојан и Василка, и специјално за нејниот брат и нејните 4 сестрички. Поздрав и за нејниот мъж Бешко и нејните деца. Света да види, един живот да се роди. Жената болка не трябва само да изпита, и мъж до нея целува я, нали, и дава обич за рожбата си пита. И тази дума майка е пълна с любов, и на света жена по-скъпа няма. Но и бащата един герой остава си, за който песни знам до днес, че никой няма. За тебе тази песен я написах. Синът ти знае, че ти си истински герой. На моя татко живота си дължа. Благодаря, заслужил си да чуеш ти. Какво е ти баща да бъдеш? Благодаря, благодаря. Живот ще даде ми на мен. На тебе, майко, сега целувам ти ръка. За мен е всичко, което ти направи. Но тук за татко ще става дума в песента, защото никога за тях не се написах. Синът ти знае, че ти истински герой. На моя татко живота си дължа. Благодаря, заслужил си да чуеш ти. Баща да бъдеш, благодаря.